Emil, when is this guy for the scooter coming? Здравейте, приятелчета! Това е влог номер 2, като сме вече 5 дена от бригадата ми в Америка. Се радвам, нещата вече се наредиха както трябваше. От първия влог ви разказах какви бъркоти се бяха случили. Тъй като всеки ден гледам да справя около 1 час и нещо разходка покрай океана. Те просто за разходчета и заради гледката. В това видео ще обяснявам главно за работата. Така, вече ме назначиха на работа. Започнах, това беше втори ден, утре започва трети ден. Сутринта ще заснема отиването ми. Не можах да заснема отиването на работа, понеже, както виждате, се изля огромен порой навънка. Ще се опитам да покажа какво представлява, ще се опитам да обясня какво правя. И да, на всичко отгоре, днеска на прибиране от работа успях да кандидатствам за още едно място като за втора работа. Ще видим дали ще им приемат, утре ще ми се обадят, ще ми кажат точната информация, какво се е случило и така нататък. Да видите, докато се разхождах, какъв пясъчен замък намерих. Значи някой човек баяно се е постарал. Това кръста, вижте как туха прекалено много вятър покрай океана там. Реших малко да се отдалеча, защото не се чува какво говоря. Така ще обясня какво правя на работа. Приготвям храната, правя примерно салати или някакви дресинги, каквото ми кажа, там си има рецепти, списъци. Като цяло е много готина работа, аз харесвам работа в кухня и като цяло нещата в кухня. Много е готино, не е еднообразна работа. Първоначално си мислех, че ще правя всеки ден едно и също нещо, обаче вече като ден-две почнаха да ми показват много повече неща и да съм много по-самостоятелен. И като цяло ми казаха, че със всеки изминал ден ще трябва да научавам нови неща и да правя по-различни неща, което е много добре. Също забравих да спомена, че пътя до там е около 30 минутки пешачка. Имам 2-3 светофара, които са пешеходни. Евентуално се забавя там с 1-2 минутки, ама горе-долу 30 минутки. По принцип мога фана и автобуса, е около 10 минутки, ама няма смисъл, защото първо, че обичам да се разхождам и второ, $4 трябва да давам и ако го изпусна, трябва да чакам 15 минути и мога да закъсня за работа като цяло. Относно работата, значи първата, която ти е основната и която не трябва да я напускаш, нея се избираш по време на записването ти за щатите, там още като отидете на агенцията, ти имаш няколко избора, избора от работи. Като най-масови са чистачи на басейни, сервитьорство, хотелиерство, ресторантите, кухните и такива неща. Там ти пише по колко часа ще работиш на седмица, пише ти заплащането, към тази работа депозита за къщата, където ще живееш и така нататък. Така, сега преминавам за условията за втора работа и трета и така нататък. Можеш колкото искаш, но реално ти имаш по договор една, тя ти е най-важна, не трябва да закъсняваш за нея, не трябва заради втората да се забатачваш първата. Както казах, ти не можеш да се запазиш или намериш още докато си в България, понеже тя се търси на място. Смисъл, отиваш и питаш. Ако кажат, че няма позиция или няма места, отиваш и пробваш на друго място и така нататък, докато не си намериш втора работа. Но втората работа, както казах, трябва да се съчетава с графиката с първата. Примерно, ако си първа смяна от 8 до 2, ще си намериш втора работа от 3 примерно или от 4 до 10 или 11. Според зависи, нали? Да кажем, че вече си намерил втора работа. Смисъл, отишъл си и си попитал, са ти казали, окей, нали ще вземат. Предоставяш документите, които ти ги изискват, казват ти график и отиваш. Вече си имаш като график, когато трябва да ходиш. Но е много важно да съчетаваш едното с другото, понеже на първата могат да ти направят по-големи проблеми, а пък на втората реално най-много да те уволнят. Да спомена и за заплащането. Не знам дали на всяка работа е по един същ начин, но поне при мен е така. Значи, в принцип, тук на почти всички деца съм говорил, се получават картите от Америка поне до 10 дена. На повечето работи ти плащат на седмица или на 2, според зависи. Едно, ако ти трябват спешно пари, когато свършиш работа, получаваш един касов бон. Който касов бон отиваш до твоята банка, понеже нямаш дигитална карта все още. И те ти ги привеждат от този касов бон. Значи второто нещо, което може да направиш е, след когато вече си имал парите чрез касов бон, отиваш просто пак до банката, изваждаш нещо като копие от, би трябвало да е IBAN, не знам, още не съм го виждал, или правиш копие, или те от работата ти правят копии. Примерно, ако имаш две работи, взимаш двете копия на двете работи и така продължават да ти привеждат пари, без да се занимаваш да ходиш постоянно до банките.
Също много важно нещо, значи когато хората дойдат тук и са си казали, че ще се намерят втора работа, обаче се притесняват в началото, докато свикнат с обстановката да мине малко време, обаче не трябва да чакате, понеже местата се вземат прекалено бързо. Някои работи искат да е когато започне сезона, защото няма достатъчно количество на персонал на работа и няма смисъл да снемат много хора. Но аз препоръчвам още от пристигането ти или там поне изчакай няколко дена, докато наистина разбереш къде си и какво се случва. Започни да питаш или твоите приятели къде работят, или са квартирантите ти, или просто отивай, докато се разхождаш и като видиш нещо примерно близко до вас, отиваш и питаш дали търсят работници. Ако кажат не отиваш на следващо, ако кажат не отиваш на следващо, така докато не стане, защото особено като почне сезона, ако си в по-голям град и такъв дет има много хора като цяло, е много трудно да си намериш работа, така че тези неща ги препоръчвам да си го правите в начало, да нямате проблеми след това. Също друго нещо, което направи огромно впечатление в сравнение с България, примерно, тук никой не ти дава зор да работиш. Никой толкова много не се вълнува по какъв начин работиш. Никой не се вълнува кога излизаш почивка и той вече зависи от работата, но нали, говорил съм с други хора и те казват по същия начин. Тук е много по-отпуснато и първо ще ти плащат много повече пари и второ нямаше и това напрежение, което постоянно го имаш на нашите български работи. Нали, но това много зависи от работа до работа. Примерно тук ще има ужасни, в България ще има ужасни, в България ще има много хубави. Примерно тук ще има ужасни, в България ще има ужасни, в България ще има много хубави, тук ще има много хубави. Валери, какво очакваш от новата година? От новата година очаквам като старата, само че нова. Но говорим като цяло по принцип. Също ще кажа нещо и отличен опит. Значи, когато на една работа в България, на мен ми се случва, когато се пъхтиш много, показваш много, те вместо да те оценят, те те муфтят още повече, защото можеш повече от другите. И нямаш повече пари или да се издигнеш по някакъв начин, просто те използват едината. Пък тук, понеже хората са много по-мързеливи, отколкото ние сме свикнали, и за всяко нещо, примерно, плащат повече. Или когато изпъкнеш един вид да се докажеш, те ще забележат, че наистина има шанс за по-такава реализация. Айде в момента, нали, аз съм чуя на лятна програма за няколко месеца, но говоря по принцип. Също като споменах за плащането на повече пари, се досетих нещо друго. Тук, примерно на седмица, ако минеш, да кажем на седмица правиш по 40 часа. Ако минеш тези 40 часа, всеки един час на това, примерно направиш 50 и имаш 10 от горница. И всичко това ти се води овертайм и ти се плаща, не беше двойно, един вид 1,5 на това, което получаваш. Може да не е точно 1,5, не помня точно, но може да проверите, наистина се плаща грубо така казвам, но двойно. Ще направя отделен клип за това, обаче искам да спомена, че тук цените са наистина прекалено много. Реално като се замисля, ако получавам такава заплата постоянно и си живея тук, то ще са ми нищо парно за нас. Е мега скъпо. Също така искам да спомена, че тук нафтата и бензинът е мега ефтин. Бензинът струваше, ако не се лъжа, 4,75 на галон, а пък един галон е 3 литра 75, което грубо се равнява на 1 евро, нали грубо, се равнява на 1 евро за 1 литър бензин. А пък в България бензина е по 3. Малко по-нататък в влоговете ще направя клип как отивам в магазините и примерно сравнявам нашите цени с техните цени. Днес има някои неща, които са с бая изгодни и също от верига магазин до верига магазин има огромно значение. Примерно ще ви кажа най-първата вечер, единственият магазин, който като цяло съм посещавал, нали, за първите ми 2 дена, беше 7-Eleven. Понеже е известен, чувал съм го и иска да го посетя. Не толкова много накупя неща, по принцип ми трябваше спешно вода, но исках просто да видя какво се продава, как са цените. Той беше много скъп и реално не ми хареса. Смисъл, не може много да се вземеш от него. Нещо като някакво нон-стопче в България. И като цяло стоките не може кой знае какво да се вземеш. Не знам как пропусна да кажа, но има един като такъв букукчийски камион, който събира тези кошови и тук. Всеки ден сутрин и вечер минават хора и ги събират. Аз се очудих как може плажа да е толкова чист. Като цяло те ги събират и чистят самия плаж. Наистина аз на земята не съм видял нито един букук. Значи тук е забранено да се пуши на плажа. Абсолютно никой не си свърля букуците. Аз толкова чист и красив плаж не съм виждал. Наистина смисъл пясъка си е пясък. Единствено книжът мой да видиш е такива зеленики. Това е. Няма друго нищо по земята. Се има предвид, че тези зеленики са тук на пътечките, смисъл вижте колко съм далеко от плажа.
Аз просто се разхождам по по-горните пътечки, понеже, както казах, духа вятър и надолу, просто няма изобщо да се чувам какво говоря. За финала на деня просто ще отида да се разходя още 5 минутки на плажа, защото вече трябва да се прибирам. Аз ще ви покажа няколко кадри, направо ще се включа от рестората, докато заминавам на работа и там ще приключи цялото видео. Никога не бях виждал черни гларуси. За първи път, когато съм тук вали, явно има някаква голяма буря.